тато? Не си глупи, ли? Както е. Нищо. Айде кажи сега на английски. Не може. Що? Спори на английски. На английски спори. Защо? Айде спори. Знаеш английски? Що не може? Не можем да спорим. Защо? А ти са гледаш? Нищо. Що? Нищо не гледам. Ще се плаща. Нищо не правим, бе, то. Ще се плаща. Нищо го държим телефонът. Защо? Как я го държим? Сега плаща. Нищо. Ай кажи едно песмиче. Си било кучето Иво. Още до телефонът. Що сега кажеш?